Бойко Борисов обясни, че темата ще бъде обсъдена в Националния съвет за тристранно сътрудничество, където ще се търсят мерки срещу фалшивите болнични. И до този момент не само, че няма входирано предложение, няма да има входирано предложение, но по тази тема, защото общите приказки, видите ли, да се намери система за контрол. Такава система не е намерена никъде. И ние не можем в България да сложиме на всеки, който паркира в зелена площ, милиционер, полицай, на всеки, който си вземе болничен полицай да го проверява дали е болен или не. Стачните комитети на КНСБ и Подкрепа се събраха, за да координират действията си, преди премиера да изрази позицията си. След като я научиха, заявиха, че са в готовност в края на месеца да реализират национални протестни действия и обявиха кога ще бъдат обявени конкретните мерки. Когато разберем резултатите от срещата между лидерите на двете конфедерации с премиерът, както и резултатите от очакваният спешно провеждан Национален съвет за тристранно сътрудничество, на който със сигурност ще очакваме гаранции, че предложението за неплащане първия ден от болничните ще бъде отменено. На 28 ноември най-вероятно стачните комитети отново ще се съберат, за да определят точната дата на протеста.